Значи нашето кофе на коридора Volume 2. Айде, ряката тръгна. Айде, кофе! Дръж! Чуден! Чудесен младеж! Бегай вдясно! Евала, кофе! Ама това тук първото ихо, след това е доста добро. Дръж! Пропадна мая? Не, дръпна ме езика. Езика ли те да? Да. Ама не успяваме да се боли. О, добре. Евал. Много добре. Аз горе бях малко на... И аз имах две места. Преди прага щях да падна, залитнах, пропаднах малко. Аз там още на първото, аз тръгвам да настъпвам да скоча и надолу. Дясната част не е окей. Или под тази скала направо, а тук вдясно може ли да се мине? Мисля, че може. Я пробваме там. Айде. Ще караш ли или? Карам. Добре. Пални долу!